Здравейте! Искам да поздравя всички, които са си пуснали това видео. Реших първите клипове да са на тематика, която лично мен ме интересува доста и предполагам, че интересува и още много хора. А именно това е свръхестественото и криминалното. Като за първо видео, днес съм ви приготвил един много страховит случай. Днес ще обсъдим най-мистериозният случай в България, а именно неразгаданият случай Вила Роза и мистериите на Еленският Балкан. Предполагам, някои от вас са чували за Вила Роза, други може и да не са. Днес ще се впуснем в дълбините на този случай, който до ден днешен си остава мистерия. Ще разгледаме и какви са теориите относно Вила Роза и какво мислят хората за това, като направим кратък анализ и на филма, създаден по случая Вила Роза. Започваме с името Васил Кирилов, който е наистина пряко свързан с ужаса, случил се на тази мистериозна вила. Лека предистория за неговият живот, която според една от теориите, и може би не само теория, е причината за случилото се там. Назад в неговото детство, през 1970 година, той изпада в сърдечна рецесия. А за да не се чудите, сърдечната рецесия е състояние, при което сърцето не може да изпомпва достатъчно кръв, за да задоволи нуждите на тялото. Той бива заведен на лекар от своя баща, но лекарят не открива причини и следствия на това. Малко след това баща му решава да го заведе при великата пророчица Ванга, а нейните думи са: "Белязан е синът ти. След 15 години не го пускай до розата при белия дартак. Послушай ме, или ще си го приберат." Бащата обаче намира предсказанието на пророчицата за неясно и решава да не му обърне особено внимание. Затова некъсно то бива забравено и оставено в миналото. Достатъчно било, че след тяхното прибиране Васил оздравява. Тя го нарича белязан заради необяснимият родилен белег, който има Васил. Преди обаче да продължим напред, има една стара легенда, която искам да ви разкажа, тъй като тя обяснява до някаква степен откъде може да е дошъл този таинствен белег и историята за появата на белия старец, който е свързан с предсказанието на Ванга. Наречен е така, защото е единственият дъб в местността и хората го нарекли по този начин. Легендата разказва за трима братя, пътуващи търговци на кожи, които били застигнати от силна снежна буря и се принудили да лагеруват на въпросното място. С нощта най-малкият брат му се присънил висок мъж с глава на куче и ослепителен медальон на гърдите си, който го помолил за 2 вълчи кожи, с които да се стопли през нощта. Малкият брат видял възможност за добра сделка и поискал в замяна медальона. На сутринта открил братята си заклани и удрани, а собствените му ръце били отцапани с кръв. На гърдите му висял медальонът на съществото. От тогава малкият брат скитал из местността до дълбока старост, търсейки съществото от съня си. Искал да му върне медальона, за да може братята му отново да са живи. Умрял много стар, а на мястото, където издъхнал, израснал висок и строен дъб, който самотно стърчи в гъстата борова гора. Според поверията, всяка нощ точно в 3 часа могат да се чуят отчаяните викове на малкият брат, който продължава да чака странното същество. Никола Иванов е пенсиониран служител на МВР, който поел случая през 1985 година. По отношение на случая, той казва, че преди случая Вила Роза в неговата кариера не съществувала думата необяснимо. Ето и кадри, поставени в началото на филма. Предупреждение: ако сте по-чувствителни и не можете да понасяте видеа, където има кръв, трупове и така нататък, моля, превъртете напред и пропуснете кадрите от архивите. Представете се за камерата, моля. Казвам се Никола Димитров Иванов, на 66 години. През 1999 година се пенсионирах с чин майор. С една дума бивши ченге. Има ли бивши ченгети? В моя случай не. Може ли да си говорим на ти? Да. Добре. Ти се съгласи да бъдеш консултант на нашия филм, който е вдъхновен от случая Вила Роза. Какво точно е Вила Роза? До 1985 година беше най-обикновена почивна станция в Еленския Балкан. След това се превърна в най-необяснимия случай в моята професионална кариера. Какво открихте на 18 октомври 1985 г. в района на вилата?
Стопената гума или изкривената джанта сочат за много висока температура. Вътре как ми отблизо стопеното тук. Това. Ами ако трябва. Да. Старец. Белев старец. Белев старец, била роза. Добре, твърди. Фасадата също е отгорена. Колеги, пола. Аз не мога да го установя в този вид. Как мирише? Мирише на сяра, колега. Отвратително. Послед. Въжето не. Беше тази стълба. Да, ще бъдеш Колега с камерата. Да. Искам да ми приближите локвата с кръв и горе въжето. Въжето вгорено ли е горе? ще проверим Врата дали е щупен, да. Ти ли пое разследването? В началото аз, после се включиха и други колеги, но така или иначе този случай остана с клеймо неразкрито престъпление. Имаше ли свидетели по образуваното дело? Не. Според теб, какво се е случило във Вила Роза през онази нощ? Нямам логично. Никой не знае всъщност какво се е случило онази нощ. Знае се само, че Васил остава безследно изчезнал и до ден днешен не е открит. Знае се само, че има много изчезнали хора от тази вила. Това споделят хора, живеели близо до вилата. А дали това са градски легенди или не, може би никога няма да разберем. Нека да направим и кратък анализ на филма по случая Вила Роза. Много хора си мислят, че тези неща всъщност не съществуват, но лично мое мнение е, че не е точно така. А напротив, мисля, че във филма има доста истина, която е показана на екрана. Филма разказва за Васил и Надя, млада семейна двойка, които пристигат на почивка в Вила Роза. Там ги посрещат хижария Георги и неговата добра приятелка Дора. По-късно към групата се присъединява Стивън Корт, стар сподвижник на Георги. Присъствието на Васил отключва ураган от необясними събития, които поставят пред изпитание здравия разум на всички. Всеки е изправен пред лицето на ужаса от собствените си страхове, а невидимата сила, която иска да ги контролира, дебне в тъмното и тихо почуква на входната врата към съзнанията им. Като филмът е създаден с помощта на легенди и слухове, също така се базира и на някои действителни случаи, случили се. За тези случаи разбират от разсекретени досиета на МВР, но малко по-късно те изчезват. Дойде време и да навлезнем малко по-надълбоко в легендите за Еленският Балкан, където всъщност сюжета на филма заема място. Сега ще обсъдим някои от по-популярните легенди и митове за Еленският Балкан. Едни от най-популярните легенди са за самодивите и тяхната огромна сила. Разказва се за случай, където старец се прибирал към своята къща, но докато вървял, чул нещо странно отстрани на пътя си и решил да погледне. Той не могъл да повярва какво виждат очите му. Жени, целите облечени в бяло и хванали се в кръг, как въртят и пеят. Той ги гледал с голям интерес и не можал да отдели погледа си от тях, докато една от самодивите не го забелязала и дала знак на всички останали. Те изчезнали много бързо. С времето обаче човекът започнал да ослепява и решил да отиде при Ванга, за да види какво ще му каже тя. Още с влизането тя го пита кога ги видя самодивите. Той бил изненадан, че тя знае за неговата среща с самодивите. За жалост тя му каза, че не може да му помогне, защото той е омагьосан от тях, а самодивската магия е прекалено силна, за да бъде развалена. Напишете долу в коментарите дали искате да направя отделно видео за самодивите и всъщност каква е разликата между самодива и самовила. Това беше всичко днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, моля абонирайте се за канала ми, за да ви излизат известия, когато кача ново видео. Оставете лайк и коментирайте. Довиждане и до следващия път.